Какво гледаш ти, бе? Коста, хора, днеска ще видим една тъпа работа в момента. Сега ще ме питате, що съм се случила по време на май месец. Брат, просто така съм се ги сложил, за да е по-яко видеото или по-смешно, както и да е. Днешното видео ще покажа не какво да е, 4 кутии, не 4, май да, знам ли, не съм ги броил, ама както да е. Днес ще ви покажа фигурките ми от всяка сорт от лего фигурки. И ако случайно гледаш това клипче, брат, тотално ще откача вече. Така, основното нещо, не знам какво е. The fuck. Какво правиш там, бе? The fuck. И сигурно ще се чудите, кой беше това, бе? Там иди да го че дълга история. Карай там, не ми се занимава. Не знам. Тонове глупости ще се случат. Да. Тонове работи ще има. Да. И разбира се, за разнообразие, не знам. Като лошо момче. Какво правиш там, ма? Тук гледаш за кафето, не ме ли разбра? Колко пъти аз трябва да ти казвам на те? Здрасти, Криско. Как е по-добре? Опа! Деба, майка му, деба. Така, в момента виждате зад мене некой да е, братята Сен и Петър. Да. Сега ще си кажете, що говориш като пия по БГ? Що това пич направо ме изкатил, като го чух как говоря. Днешното видео ще става дума за топ 7 човекът има умен. Айде. Тонове глупости ще стават сега. Да. Обаче, аз съм почти като Слави да Клашарс. Сега ще дойда след малко. Само да оправя някои работи. Добре, така е по-добре. Здравейте, приятели! Аз се казвам Слави. И днешното ми клипче ще бъде за, именно, топ 10 най-гадните чудовища. Или топ 15 серии. Тонове чудовища и странни митични същества. Караконджо, динозаври, дракони, гущери, змии. Просто го направих за ебавката се. Сега се преместихме в Дивия Запад. Да, welcome! Да, окей. Така. На мой бълмайкета, къде ми е револвера, бе? Майка му дела, много е студио. Няма какво да се прави. И разбира се, като арабците в Арабия, много ще е смешно. Патена, ако не, виж сега. Може да нямам кълпакът на шибаните работи, където са в Арабия. И след малко, бърз апдейт само. Аз само ли си? Да. Искам да те питам как... Деба майка му. Омръзна ми от щуроти, не знам какво ще правя друго. И затова съм направил това нещо, нагласил съм го просто. Пък им... Не съм измислил някаква тема за да качвам клипове. И затова, ако ви харесва това съдържание, харесете клипа, коментирайте. Даже ако искате мога да направя и едва ме на ви. Шоу, който... Не баш шоу, просто клип, който има тонове коментари и аз ще ги изпълня, в смисъл...
Истина или предизвикателство? Не баш истина и предизвикателство, просто тъпи предизвикателства ще изпълня. Да, точно това. И ако сте нови в канала или не сте се абонирали, направете го още сега и задължително с камбанката, за да получавате известие, когато кача нов клип. Айде, чао! يا زبوليسي Да. صليل الصوارم نشيد الأباء ودرب كيف ما